Здравейте хора, аз съм Практика 9 и с мене. Здравейте хора, аз съм Survival и сега играем OP Wars в сервера Pika Network. И отново лага се показва. О, фак. Още. Абе, е по-малък, нали? Да, по-малък е, но пак е лаг. Чакай аз ти... човек, тъкно да си правя секунди за един. О, леле, върви горе-долу добре. Това е супер. На мен ми върви перфект. Аз хората, дали ще ти потвърдят 508 FPS като ще имах. Браво. И сам ми вървиш 400. А сега хората ще ти потвърди, че аз съм с 50 и нещо FPS. Леле, ще падам. Давай, бокчета. Твърди се. Сега ще видите как си играем мастер клас с Egwars. Ние почти всеки Egwars ни е победа, ако някакво не ни пребият. Ако няма някакъв скитак, който ще ни... Да, един излитна и ни щупи яйцето, което е хипер гадно. Ще да кажа я. Добре, че са... Идви с бокчета. Бързам колкото мога да знаеш. Телевизора ми ще се изключи. Една секундичка хора, сега ще продължа. Бате, остави с телевизор, какво ти е? 4-5 блока ми остават. Добре. Така. Бързо, ще стигнат първи на острова. Добре, секундичка, бързам колкото мога, сериозен съм. Аз дойдох към тебе, направо ги фърли. И направи храна. Къде отиваш? Аз ги достроя. Казвам ти да ми фърлиш блокове, не да строиш. Не съм чул вече. Аз ще направя храна. И ще си направя първо армор и меч. Взимай голд и дъма. Първите ни армори. Да знаете, на OP Wars сме. И това, че почваме новия ченел е хипер яко. И съм... Да, вярно, това едва го мислихме. Те ще трудно да го мислим, защото ние сме тъпи. Не, назикам се ние. Той е тъп, не аз не. Само си го призна. Аз идвам към тебе с 30 диаманта и 12 голд. Колко? 30 диаманта и 12 Откъде голд. 30, бе? 30? Откъде, бе? От центъра. Чак па толкова. Моля се, кажи ми, че сме аква. Да, добре, аз малко храна да си купа и Това храна, бе? Храна ще ми трябва малко тук си аз... Това храна, бе? Ела да видиш какво има тук. Храна. Знам, но на мен ми трябва такова, защото знаеш, че аз доста искам да бягам. Не, ние взяхме вече торти. Пускай голд генератор, аз събирам голд. Ако събираш голд, в такъв случай ето. Аре, бе. Секунда. Баце, ходи да събираш дъма и да правиш брони и глупости. Добре, казвам. Значи първо бронята правиш от 32 дъма. Първо гречиш генератора на 4 лева, с по-говоря. Спирах до там, дето има очевидно 3 пъти повече диаманти. Трябва да апгрейдни до 4 лева генератор. Колко думата ми трябва? Ами, мисля, че първо е... не знам. Мисля, че трябват около 185 дъма. Бързам. Знаете, Aqua Team сме? Aqua Team сме? Защото ако... И ще ги размажим от бой. Леле, колко се моля на света да се чувам. Гроздето бега, убива мистер Мусти. Мистер Мусти. Е, така се казва. Ама аз дали не съм видяла името. Добре, идвам с 50 диаманта и 17 голд. Аз вече направо се подготвим с стрели. Ще ми направиш най-добрия лък, нали? Знаеш какво съм правил? Лак. Тук това сървър на лак. То голд събираш. Защото не си апгрейдите за голд. Не бе, не гърби то айрон. Направих 5 стака стрели близо. Аз ще направя един меч, защото там има един много силен.
Не, няма ходиш да се биеш. Първо ще си направим неща и тогава ще се бием. Тъпо е така, просто да ръшваме за бой. Не бе, аз не за бой, защото на центъра има един, а там аз трябва да събирам ресурси. Няма да... Аз ще хода на центъра, ти не. Аз си взех усилен меч, един е да не чупи яйцето, Крисо. Давай ти, защото... То гол, бе. Кой ще направи този мангал, бе? Той е карател, да. Еми ти уби един така с карател, да е. Мистер Мусти, бутнал. Това ли беше ми само си сигурен? Да. Опа. Его е Аз- мистер Мусти, дет. Крисо, бързо! Лаги, бе, какво направя? Бързо! Блека иска да ни щупат яйцето, тия циганче. Еми, аз някакво направя. Ела, Как да дойда да събирам диаманти от центъра? ладе. И нямам бутчета почти. И ми лаги хипер много. Лагът на Макс е много. Чай си погледна настройките. Ще дигна на лимитите FPS да видя дали ще по-добре. Да, ама чунковете да си на по-малко. На 16 съм. Се опитам Даже да ще ги стигна- направя на 8. Ще се опитам да стигна по-бързо. Къде бе, Блек, въобще не са тръгнали, бе? Тръгнали са леко, може да са си направили. Да, ама това не пречи. Нямам храна. Опа, торти има. За това са измислени торти. Горе, нагоре, нагоре. Нагоре, нагоре. Нагоре, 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 нагоре. Какво правиш с обсидиан ли ограбиш? Нагоре, да. От кога намери толкова много обсидиан, бе? Нагоре. Да, си имам. Леле, застанал съм на едно блокче и ми върви Човек, с... ела, защото тук Не мога да дойда. Те искат да ни щупат тега. Сега събирам за най-добрия лък и ще видим какво ще правят. Какво ще чупат. Те само са игнорили с рип. Те не знаят какво ще се случи, като си купа най-хубия лък. Ай, защото тук ти да си скарате и да не си скарате, и да ни... Аре бе, тук що забрах за най-големия лък? Сега ще Аре, видят бе. само да тръгнат. Аре, Само бе, да те са- тръгнат. те са тръгнали, те са тръгнали. Сега аз си купувам лъка, де. Гледай! Сега почнаха да чупат, като ни видяха меча. Беги, така е, али. Уи, само личко. Баси новите. Гетерект. Get trade motherfucker. Казвам, ако имам най-добрия лък, е рип. Той чупи, Крисо, той чупи. Его е там. Още малко нагоре. Още малко. Нищо. Още като се сгъб. Не успях да го цепна, ли бе? Още ви ги те са най-малката заплаха. Те са още са айрани. Не, че ние сме с айрани, да. Ама сме пак последни, защото аз имам такава броня. Аз просто с лъка съм страшен. Само да дойде някой лъка го убива. Тези чупат яйцето за забава. Това? Чупат си яйцата за забава. Те мангали. Аз се стоя тук едно пътче. Правиш яйцето ли? Аз съм го направил, да. Аз се справя път. Извинете, ако е малко безинтересен клипа, като се седа на генераторите, ама какво да правиш? Какво да се прави, такъв е живота. То няма Точно. как се разстава видото. Няма как да спечелим играта, а искаме да спечелим играта за вас. Аз съм И пак казвам, моля се на Господ да се чувам. Защото преди като имах OBS-а не се чувах. чува се да се Дано. Че ще умра от тя, ако не се чувам.
Поне ще има и твоя клип. Да, поне мога да свали. Аз искам... Не, няма да го убия сега. Спектрето лев на гейма. И аз знам. Добре, че лев на че това имаше кит танк. А то кит танк е хипермощния. Ако трето ми... Щяхме да рипнем. Първо, чак сега отиват на центъра, отивам да ги Чак спектегна. сега тръгнаха за центъра. Чак сега, Те са много... той е само един, другия е левнал. Аз да не видя кой така си. Да? Яката е убито. Проклет. Проклето ще падне бързо. Конкретно време ще падне. Трябва да тепнем Елола. Ама той е много по-готино, като играеш без яйце. Да, защото няма какво да пазиш. Да, и въобще не ти се пази. Чай да погледна от Слушай, да е това нещо. Добре ще ако това нещо е като... Оня чак са си пусна голд генератора. Бляка. Нали знаеш, че по-голямата фойерверка? Леле, оставаш ти клавиши. Клавиш, още ли ми седи клипа? Моля се на Господ. Да, седи ми. Уф. Най-малко ми видяхте сетингите на OBS, ама. Проблем няма. Скоро мога да пусна и как се използва OBS, така че. Да, верно, аз ще го пусна скоро. Ще го пуснем някой път, като се съберем, ще го пуснем заедно. В смисъл, ние днеска видяхте клипа, бяхме заедно. Имам 2 стака диаманти и го апгрейдах на 4-ти левел. Браво. Апгрейднах и код генератора на Макс. Ами аз съм готов на генератор. Аз сега ще кажа само да апгрейдна генератор. Да. Грозде. Да, бе. Ой, какво? Да, бе! Ета, састи. Аз най-добрия ли си? С най-добрата броня с 64 емералдов меч. И с най-добрия лук, съответно имам доста стрели. Ще ми купиш ли само една кирка? Не мога. Трябва да събера за мои неща, защото аз съм... Да бе, после, сега не ми трябва кирка. Правиш моето пътче, бе. Научи се. Аре, тази игра да направим база, искаш ли? Не ми се прави Моята. база. В смисъл, ще стане скучна играта. По-добре скоро да ходим с теб. Да, верно, по-добре да направим извън кадър нашия клас. В друга игра извън кадър мога да направим базата. В смисъл, може хора да изиграем една игра Egg Wars, без да снимаме в началото и когато е готова базата да ви покажем какво сме направили. В смисъл, какво той прави, защото аз не правя базата, аз падя с лъка и както всеки знае. Тя съм лък майстор. Направих това на Макс. Никой не знае, че съм лък майстор всъщност. Ще събера малко ирон за храна. Значи, в миналата игра, в която ние не снимахме, направихме абсолютно... Аз направих, абсолютно всичко в торти. Беше епик. Малко направих. Какво? И аз малко направих. Да, така е. Но сега не ми се правят торти, ще ям парашоли. Не са ми толкова вкусни тортите. То виледжер много ме дразни, но не ще да си спирам звука на минец рафта. Добре, най-добрата бъл. Окей, готов за бой съм. Нуждите чакам. С какъв меч си? С горе-долу почти най-слабия. Аз сега ще направя някакъв... Аз ще направя предпоследно засилния. Направи от 64 емералда, няма да е честно. Но аз поне знаеш, че съм по-слабия. И какво като си по-слаби? Да събираш 12 куба емералди, няма да чакам. Ами аз вече имам 8. Така, тям се бия. Добре, ма чакай, трябва да купим. Ако искаш ела да си... Ако искаш ела да си събереш кирки. Ако искаш ела да купиш кирка. Аре, куп нов аре. Види. А към върху генератора.
Сера, де, сера. Колко FPS върви? О, яко. Яките 30 FPS. Як лак. О, става тъмно. Чао, слънце. Аз вече съм с това вече, ти го казах за блоковете. Сега само може да ме изчака за кирка. И аз ще се събера после за този меч. Това е разликата. Аре, аз се чувам 20 имате такова. Яре, човек, кой ръшваме? Пърпъл яйцето. Чакай. Не съм си направил още самата тия. Пърпъл яйцето искаш. Аре. Да, най-накрая да съм тира. Тебе лаги ли ти? Не. Мен ми лаги, затова ще отида за яйцето. Добре, секундичка, само да си направя храна. Аз ще съм лък майстора, който ще ги цепе. Защото аз съм си лък майстор все пак. Чай. Гетре. Знаеш какво мога да ги направя? Виж какво имам. Какво? Виж бе, виж. Мога да ги заграда с обсидия, докато ме гледат, защото аз много бързо стреля. Айде, тръгваме. Може. Лаги ми яката, така че ако умра, не съм виновен. Не си виновен ти. Първо е това ли? Айде, защото тия грозници. Имат ли мост към базата? Да. Защото ако нямат мост, няма смисъл въобще да отидем. Те ще ни цепат като луди с лъко. Те са срамбани. Не, базата ми е свободна. О, здравейте, многове, какво правите, бе? Има ли някой? Да, имам. Сега го убивам. Цепай го. Бутам го. Окей, аз ще отида за яйцето. Нямам блокове, имаш ли? Да, аз имам. О, фара, аз ще го тепам, моля. Ти. Аре бе, къде се респаунна? Оня лефтна. Окей, сега кой нападам? Къде да знам? Блю или бляк? Къде да знам? Залагам за това, за пинка. Пинка нямат мост. Ние може да стриме от тук, бе. Ето, строи, давай. Ти кажи, ако ме гледат. Ако почва да ме гледат. Аз не виждам никой. Ще върва с бола зад тебе. Чакай, трябва да ям. Видях стрела. Спокойно те се Оне са оградили на даймонд генератора с такова, бе. С обсидиан. Добре, сега ще стрима. Сега ще го Тръгвай, колко можеш по-бързо. Имаме яйце и да умреш не е чак толкова голяма загуба. Нещата с този силен генератор, дето имаме, с нещата бързо ще съм оправил. Идва и ги къса, слука. Бързо! Виждат се много добре. Те ще му убият, бе. Ще много добър, те едва ли имат лук. Имат ли лук? Бутнах. Браво. Кажи, ако Оня идва. Ако Оня ме стреля. Не. Стреля! Уи, добре, че ме казвам, бързо тичи. Нали? Аз го цел... Знаеш защо оживя? Знаеш ли защо оживя? Що? Защото аз го цепнах точно преди да пусне стрелата. Браво, бе. Ако не бях, аз беше мъртъв. Човек, ти ми накара сърцето да трепери на мак, заклевам се. Вече ме е страх да отивам на където и Мен не ме е страх, защото ги размазах. Не ми се ври! Добре, ела по-натам. Знаеш какво, бе? Я ти си би малко с тях. Може да го убия, бе. То не е точен, то не мога да оцели. Той те цели тебе. Ами, защото е като аз съм на генераторите. Аз съм на бивите, знаеш. Той не цели мене, цели тебе. Що за тъпак?
Или просто е най-крива човек. Задавам за най-крива човек. Нямам блокове, отиди да строиш. Чакай, няма да мога. Сега си правя. Ама ти Според убили. мен някой не е тръгнал към базата. Ако искаш да тръгнем към нашата. Аре, да видим дали е такова, дали е обезопасено и после тръгваме към Блейк или Блю. И сега си представя тук, че да пише, че И тък му като аз казвам да видим дали е обезопасено, те ни чупат яйцата. Първо това, къде казваш? Леле, Добре. ние сме много близко в моста, бе. Можем да тръгнем от тук също мост. Ако искаш... Няма да... никой в базата. Добре, ако искаш дай да такова, ще ти дам 24 блока, ти да достроиш. Не, ти ще строиш. Аз на нас лъка ще дебна. Добре. Ама не оттам. Там ни очакват. След това пак оттам почти сме готови още няколко. Ама те заоградиха една стена от обсидиан. Спокойно, дописам. Това Няма да не верно, видите. правим две дупки с най-силната кирка. Защото, и все пак ние ще бъдем шифнали. Ти ще шифтваш, бе. Само сега ако ме цепнеш, ще гет на рект. Ще имам една пържолка. Строиш? Тя въобще не те очаква. Един! Там билдва. Той въобще не те видя. Ще си мога да видя, да. Те не те виждат. Видяте! Да, сти... Цепнал го. Ох, не ми тикна. Уби ме. Отмъсти за мен. Ще си направя наново нещата. Кой дъма генератор има такъв? Кой левел? Техния е втори. Окей, тук ще се оправя и идвам веднага, като съм готов. Чули? Да. Леле, как хубаво ме цепнат точно в тимберицата. Да, верно. Нищо, да, живи сме. Това е важно. Не са ни щупили яйцата. Ако ми щупат яйцето, ще е много гадно. Този клип ще е дълъг. Да, верно. Ще има доста време за качване. Не, защото моят компютър е мощен. Да, твоето ще изкачи бързо, а моето ще е бавно. Ще ме съжалявате. Съжалявайте. Добре, аз съм сериозен. Те сега. Окей, време е за най-добър армор. Аз цъкнах 30. Вече си направих най-добрия армор, така че съм почти готов. Те сега само да... Меча от такова, значи трябва да ми още 4 стака дъма. Айде, тук отиде играта. Убили някой? Не. Те те убиха. Чичо любопитко си намери нов лък. Отиде при тях ли? Не. Взе си лък най-добрия. Чичо любопитко си намери лък. Намери лък? Имам преди, че купих, но да. Значи сега ги тепеш, нали? Си имала Чичо любопитко с лък. Айде, сега ги тепем дъбъл лък. И двамата с лъка. Ще ги разбием. Пак, човек! Тия пак ме видяха. И пак ме стрелкат. Ама не умираш, нали? Да, за малко ни свършат, пак. Те перат се, бе. Сериозно съм. Крисо? Да. Не. Мислех си, че ти връща ти. Сега само мечо ми остана. Малко или много ти остава? 2 стака. И стрели да си направя в момента правя стрели. Козна хибни. Беше, мадърфакър. Ти така нищо няма постигнеш, беше и такова. Мистер Таймър Ли. То пинка само умират. Те се фърлят извън острова. Не, аз го бутнах и няма сигурно тъй се фърли с или падна нещо. Ти го бутна ли? Не знам. И сега тук ще се опитам да тъкна това. Окей, половин стак дъма. Остават, правя го и идвам набързо.
О, ми стърне. Трябват ми и стакове обаче, стекове. Стрелкът ме Крисо, много сериозен. Ето не мога да направя нищо, аз бързам. Ай, ме ради. Бързам, ама няма скръсени ръце съм. Не вярвам, как играеш? Скръсени ръце съм да дойда по-бързо, бе смятам. Да, по-логично. Добре, че тук се ми така с парфум. Ето, сега взимам паражолите и тичам към теб. Хайде, гейм овър за тях. Подреждам инвентара. Малко блокове си взимам. Крисо, аре, че тук ще има гейм овър, ще пише. Няма да пише Game Over, никой въобще не трябва да пише. Не, за тях ще пише гейм овър. О, добре. Душа да се дразна вече. Значи, сега съм толкова ядосан, че ме бутнаха. И то толкова мазно. Това беше заради мене. Да, знам, че е заради теб, ама не казах нищо. Защото не си ти само ти виновен. Не, тръгвай, защото ми видят тия мършнаци. Почти на моста са към пърпала съм на моста. Така ще върча чоповете на Макс. Не, но 31, защото 31. Ти направи целия мост. Почти. Още никому ничко стана човек. Ама ти мога да го джъмпнеш. Да, но я много ме дразни. Съка, защото може да ме кови или излепи на друга край още. Те... Да, Опа, то точно пред главата ми лита. То отгоре, че да го бутна. Не, за малко беше това. Видях. Цепнаха ли те? Не ме страхме малко. Аре да си направим такъв... сейф. Да го направим сейф. Аре бе, за малко да цяло. Не бе, да го направим малко сейф. За малко да цепаме. Ковнах го. Права сейф пътя. Аз го ковнах това. Права пътя горе-долу сейф. Аз правя пътя човешки. Крисо, сериозен съм. Успя да го направиш до края ли? Не, проблем. Къв? За малко да ме бутнат. И та... Направих сейф пътя. Не бе, не е субсиден. Аре. Чай, още малко сейф да направя. Не, аз казвам айде за друго. То идва ли? Не, то тъпана ще умре. Един идва. Голе. Дай голе. Знам бе, аз за него говоря. Той за карате удари ли ще прави? Карате тигри. Пробва да ме бутна с карате удари. То тъпне или да? Ами, да. Те са там и двамата, да знаеш. Какъв е този път, бе? Моя. Ега ти гадния път. За да си смогна. Ще му убиеш така, бе. Колна си линия. Човек! Ти ябиш! Аз го лайшотнах, знаеш ли? Какво? Не го изписал, ама аз го лайшотнах. Знаеш ли го? Браво. Окей, Аз съм не го оправих път, оправих тъпия ти път. Че щях да умра от него, щях да се фърля сам. Аз пак го убих. Не почти. За малко за умре тая. Аре бе, карат. Карат нубър. Дой карата да си. Човек! Скочих и го дай, човек! Не. Браво, ама ходи да правиш път, Не, защото ония там може да ме ковне. Ета, нищо. Здрасти. Нали трябва да правим все пак нещо, ще ни щупат яйцето. След малко ще отидат, ще видят, че не сме на база и ще ни щупат яйцето. Не, аз тръгвам, идвай с мене. Ида. Иди. Това може би ще ни е последния път, който ще игра в Майнкрафт. Ама не рискувай чак толкова. Внимавай, че той е силен с каратетата. Карате удари, давай! Така да си раздават пиловки. Крисо, сериозно. One-shot много. Браво. Добре, аз сега взема малко. Голия е най-опасен от двамата. Верно, защото
има раздава цело Карате футбол. удара всъщност е доста. Не го Тоест- шотнах. Не бе, ланшопал си го, ама не ти го изписват с ланшопал, който е там. Не, напротив, той остана. Остана жив. Моя съм не го ланшопал. Добре, аре да тръгваме, защото ще те убия и карате циганче. Путра! Това ти казвам, не трябва така да правиш. Не то с карате ударите го убий, защото ще му мамата. Убил го. Това ти казвам, той е хипер опасен. Ти въобще не вярваш. Честно казано ще изчакам, няма да атакувам. Карате удара, що така напредва не мога да видя. Леле, то сам се фърли карате удара. Не карате ударичето ще убия по-мазничар, за ми. Играеме далечна стрелна битка. Само. Пак го ланшотнах. Леле, то ще ми даде 100 койна. О, цепнах без да го виждам. Он е пинка с армора. Дано да е паднал. И аз така ти беше пред мен, аз скочих и без да искам стрела на Падна! Пинка с армора падна. Не, мистер Таймър. Да, е точно той. Той е човека с армора. Един джъмп. Аз спрях Аре, типу. здравейте, Аз бе. спрях типу. Аре, чао. Мисля, аз спрях типу. Що го спря? Заради майка ми, защото влиза в кадър. Аз си казах, че снимам с камера. Някакъв е невидим. И ме тепе. Те са двамата и не са невидими. И двамата са голи, идвай. Нищо мога клип, че го кача, нищо. Къде са? Къде са, няма ги никакви? Ама виж, че няма никой. Знам, ама идвам към теб, сам да си вземам. Бият ме невидими хора. Какво? Уне, Какво? казах ти, че ще ни щупат яйцата. Ама аз съм... Пинковете бягат. Блека са Не, си направили Блека. мост, са им щупили. Лека, ама аз през цялото време бях в нашата база. Нямаше как. Блюто щупи и на това яйцето. Тук що. Да ги е пинка Той са. изяда и легендарка, с който си бия. Рипсъм. Той ще ме бутне. Бутнам. Аре да не качваме това клип. Това няма смисъл. Ще го кача аз. Добър клип направихме. И да... Аз Хора, вече спрях. не успяхме да спечелим. Днес Аз ще игра- си кача моя клип. Благодаря за гледането, моряци. Тук бях аз, Practical 9, с мен бе. Да, аз бях. С мен бе гроздето, тъй казано. Забравих му името, как се казваш? Аз няма да скажа. Остави, просто спирай клипа. Окей. Забравих му името на ТОС. Бяхме ние двамата в нашия дъбъл канал. И чао.